Високото кръвно и мозъкът – тихият злодей. Хипертонията, известна като тихият убиец, не засяга само сърцето и кръвоносните съдове, а нанася разрушителни щети и на мозъка. С времето високото кръвно води до микроинфаркти, малки кръвоизливи и промени в бялото вещество. Тези невидими поражения нарушават свързаността между невроните и създават среда за когнитивен спад и деменция, дори при хора без очевидни симптоми. Мозъкът и кръвното налягане. Мозъкът е само 2% от теглото ни, но използва около 20% от кръвта. Хронично високото кръвно прави съдовете твърди и стеснени, което намалява доставката на кислород и хранителни вещества до невроните. Резултатът: загуба на памет, проблеми с вниманието, забавено мислене, промени в настроението, тихи микроинфаркти и деменция. Микроинфарктите не дават симптоми веднага, но оставят следи в мозъка. Те водят до съдова деменция, която се проявява с проблеми с планирането, затруднена преценка, трудности при изпълнение на задачи. Хипертонията също увеличава риска от болестта на Алцхаймер, защото нарушава елиминирането на токсични протеини като бета-амилоид. Ранно откриване и профилактика. Повечето хора нямат симптоми, докато увреждането вече е значително. Ранното откриване и контрол на кръвното помагат да се предпазим от инфаркти, бъбречни проблеми, когнитивен спад. Какво помага? Балансирана диета с ниско съдържание на сол, поддържане на здравословно тегло, редовна физическа активност, умерен алкохол, отказ от цигари, иновативно решение – стволови клетки плюс лепенки, клетъчно хранене с продуктите на Вертера. Заключение: хипертонията е невидима заплаха, която атакува мозъка без предупреждение. Всяка висока стойност на кръвното засяга не само сърцето, а и паметта, идентичността и способността да мислим ясно. Превенцията и контролът са ключът към здрав ум и запазени спомени. Разгледайте страницата ни Велико Търново по пътя към здраве, дълголетие и изобилие.